Гено, изпълнявам си обещанията. Казах, че Диан Вълко ще е тук при мен и точно с него ще си поговорим. Дидо, предполагам, че не е много лесно да говориш след подобен матч, но пък кажи ми ти как го видя. Наистина толкова ли голяма беше разликата? Ами наистина, трудно се говоря след такава тежка загуба, но мисля, че четирите гола станах след наши индивидуални грешки. Не толкова, колкото нали, Ботев не създаваха положенията. Наистина, по-класен отбор се излязох с оптимален състав. Ние сме с доста млади футболисти имаме, които така сега първо навлизат в футбола. И още им така липса самочувствието, най-вече в футболното, имат качествата. И Ботев се реализираха рано положението. Матчът тръгна в удобно Русово за тях и се стигна до тази загуба и после и червен картон 60-те минути с Дуспа и вече нещата станаха доста трудни за нашия отбор. Първия гол падна сравнително рано. Той ли ви обърка изобщо начина, по който трябваше оттам нататък да доиграете срещата? Еми, може би да. Той ни обърка до някъде, защото падна по-рано. Ако бяхме задържали още малко, момчетата щяха да получат още допълнително така самочувствие и увереност и може би не се знаеше нали, как ще стигнем. Може би пак можехме да паднем, но примерно с по-малко и така. Просто ранния гол стъписан е до някъде и вече Ботев влезе в мача много по-добре и се стигна до този резултат. Жико Желев дори каза, че на моменти е усетил притеснението у вас. Бяхте ли респектирани от Ботев още преди началото на матча? Ами, преди матча още не. Говорихме с облекалната, че трябва да играем освободено. Няма какво да губим на този матч. От по-долна група сме, млад отбор сме. За нас пак е достойно стигнахме до този етап на купата. Миналата година дори полуфинал играхме. И Ботев излязох с оптимален състав. Също не са ни подценили. И просто така се стигна до самия матч и развой. Знаеш ли, слушам те внимателно и казваш, за същото нещо си говорихме с Живко Желев, между другото. Да, днес Литекс загуби и паднахте категорично, но пък при всички положения сигурен съм, може да сте доволни от факта, че миналата година бяхте тима от най-ниското ниво, т.е. тима от ниското ниво, което стигна най-далеч. Тази година е по същия начин, т.е. работите в добра насока и тези резултати не закъсняват и не лъжат в крайна сметка. Да, така е. Мъчен, стремим се да играем добър футбол, не да ритаме топката, да играем с много подавания. И да отбора просто да играе привлекателно и да има добри резултати. Това нали също е важно. Да, наистина миналата година, тази година в купата е важно да имаш и доза шанс и късмет и нали, за жребия с кой отбор ще се впадне. Но да, наистина двете години играем доста така добре за купата, което е само радващо за нашия така млад отбор. Пожелавам ти тогава в такъв случай напред да играете още по-успешни и весели празници. Весели празници. Гено, това е от нас тук в Пловдив. Връщаме се обратно към коментарното студио.